вол, майката! Още да си е, бе! Киро, ме се е педал бездомен! Къде си тая ба в устата? Хо-хо-хо! Камери висят. От общината щяли да минават да видят дали сме си почистили пред къщите. А кога ние ще минем да видим дали общината са почистили пътищата, да ги е бав майката. Само хуняди е изчистен тук. Вероятно и 3 март. Кога ми свириш, педал? Да умреш дано, лайнар.